Здравейте, другарчета, покрай свои лични турбулентни преживявания на вътрешно и на външно ниво. Нямах време и възможност да споделя малко повече за преминаването на Уран в Близнаци. Едно много важно астрологично събитие, защото той ще се движи в този знак до 2033 година или имаме достатъчно време, за да се насладим на турбулентната му енергия. Какво е Уран? Уран е свобода, Уран е бунтарство, да се надяваме с кауза. Най-лошото нещо е бунтар без кауза. Това води до анархия. Нека нямаме криворазбрано разбиране за влиянието на Уран. Уран ни дава възможност да излезем отвъд собствените си ограничения и от собствената си кутийка, да бъдем по-смели, по-дръзки, за да предприемаме важни решения в живота си. А какво е Близнаци? Близнаци е свързан знак с комуникацията, с общуването, добиване на нова информация. В Близнаците ние срещаме формата или духа, или от кармична гледна точка, това е времето те да си общуват, за да се опознаят. И какво е посланието на Уран в Близнаци? Време е да намерим нови, по-различни начини за комуникация с себе си, с другите. Може би да говорим повече за каузи, които са свързани с благото на човешкия род. Така че бъдете по-освободени. Надявам се да имате смелост да изразявате себе си чрез думите по един по-автентичен начин. Дали ще бъде лесно? С Уран никога не е лесно, като една трансатурнова планета, която е свързана с големи промени, бунтовни промени. Няма как да е лесно. Уран ни изкарва от зоната на комфорт, така че бъдете готови за нови мисловни процеси.